Анди? Виж колко като се прави едно нещо от професионалисти, как е хубаво и хората се радват. Ми да, така е. Същите тези професионалисти, в далечната 2012 година ти си застанал още тогава пред същите още тези тогава, хора, да. Когато не знам дали зрителите си спомнят, че всъщност първата поява на Анди е през 2012 година в формата Размей Слави. Ти си тогава само на 16 години. Да, така беше. Да. Не знам как си се чувствал, не мога и въобще да... Много притеснен. Сигурна съм аз. Между другото, не знам дали вие пък знаете, че аз също съм се явявала на един от форматите в шоуто на Слави като малка. Не знам как ще прозвучи тук, но аз съм помня и двата случая. Така ли? Аз съм вече там. Е, аз бях, може би, на 18, не на 16, но танцува и с мен. А, танцува и с мен. Да, и аз не продължих напред като теб. Ама Dancing Stars, виж. Да, но пък виж, да, после как докъде стигна? Да, но иначе в танцува и с мен до никъде не стигнах. Да знам, че и ти тогава не си успял да размееш, Слави. Не успях, да. Ето сега, втори шанс, този път да размееш момичетата в студиото. Само че ще имаш по една минута да размееш всяка една от нас, но влизайки в три различни образа, ти сам ще прецениш... А това е сложно вече, аз сам да преценя. Ти сам ще прецениш кой образ да използваш за всяка една от нас. Трите образа са... Константин. А, добре, виж. Да. Аз съм, ще добре. Ти ги кажа. Константин, Захари Бахаров да. И Александър Кадиев. Разбира се. Ще имаш по една минута за всеки един образ. Ти сам прецени. Аз избирам с един образ за всяка една от вас. Трябва да си избера по един образ. По един образ за всяка една. А ние трябва ли да държим? Вие искам да бъдете сериозни. Да се, абсолютно. Да се държите до последно. Да. Добре. Да видим дали Анди ще успее да размее всяка една от нас. Да с коя искаш да започнеш и съответно кой образ ще използваш. Аз лесно се размея. Винаги започвам с теб, Нати, защото ти си една прекрасна жена, бих казал. Една жена, която води това предаване с такъв хъс, такова желание вече колко години. Колко години си на това диванче, на този стол, бих казал. И според мен, не искам да съм така, как да кажа, лош пророк, но според мен ти би могла преспокойно да влезеш и в сутрешния блок, и в преди обед, и новините му воиш. Абе, тази телевизия се крепи на тебе, това трябва да е ясно. И на тебе също. Да и на тебе също. И на мене. И на мене, но от време на време. Се крепи тази телевизия. Е, добре, успя, мен успя да ме разсмея, то много по-бързо. Даже една минута не му трябваше. Е, това е. Значи аз като дойда всеки път, бихири Саша Кадиев в тази телевизия. А той не ми се сърди, Саше. Моля ти се, не ми се сърди. Сашо Кадиев не може да се сърди. Той просто е... Да. Той се радва. Добре. Да. Сега, коя... Стаси или Есил? Есил я запазвам за десерт. За десерт? А, добре. Добре. Да. Как да кажа? Като говорим за... В прав текст. Да. Като говорим за театър, говорим за водене на игри. Да. Единственото нещо, което липсва, според мене, във вашето предаване, един бутон, за да има натисни бутона. Ето, това е много важно. Но тъй като... Го няма. И тъй има като гонг. Няма как аз, според мене, с този образ, който вие сте ми дали тази задача, да разсмея Стаси, лицето. Защото, нали, все пак Краси Радков, къде той те разсмял, вече колко години ти се разсмял, според мен. Да. Ти си взела смеха, така да кажа. Смеха е зет. Ти си си взела смеха. Ами това виж колко години. Тя се е смяла, тази жена смяла. И се е насмяла. И се е насмяла, стига толкова. Стига толкова. Ай, тя благодаря, тя поможе да се държи така сериозно, ако пожелае. Денонощно се смее тя. Тя сега да видим Сил дали ще издържи. Виж как знаеш, няма кой да ме разсмила. Душиш тила се е Сил. Гостина е прекрасна, винаги така усмихната. Толкова красива жена, толкова прекрасна певица. Само така тук, защото само водичка сте сипали в тия чашки, няма никакъв проблем. Други предавания, други неща, нали? Е, си мога да изпеем една песичка, ако искаш заедно. Имате ли, между другото, имате ли дуета с Константин? Аз нямам дуета. Само ти не е. Между другото, вечно виса на опашката. Значи, Лотте Коце, ако ни гледа, е един дует с прекрасна тези дирам, според мен. Ще е много готово. Константин, Захари, Сашко, обичам. Великолепен. Трябва да ги... Не, великолепен. За мен той е най-добрият имитатор в България. Няма такъв. Значи може да си най-добрият актьор,
но може да не можеш да правиш имитации. Не, знам, че това са две напълно различни неща. Много специфични неща, много това е майсторска работа. Браво, благодаря, браво. Благодаря. Ана Есил, успя ли да разучиш малко тук за тези 30 Есил минути? Есил е... Там, не сме да пипали. Има такива, да, неща, които според мен не трябва да се... Да се посяга към... Ние ще го поканим четвърти път. И на този четвърти път отново ще го накараме да прави имитации, колкото и да не му се иска. Тогава ще го накараме. Ми е много трудно да имитирам. Как ти е трудно? Ами много ми е трудно. Женски образи просто не мога. Значи нямаш много женска енергия в себе си. Няма много женска енергия. Да, да. Пробвал съм. Пробвай, продължавай да пробваш. Не става казвай. Е в овенсив. Да. Пробвал съм с доста крайни образи, такива женски, като пиленцето от Мълеко, но... Да. Но ето такива, да. Но такива фини, елегантни жени не става да се имитира от такива бурсуци. Аз в едно предаване бях Мерлин Менсън, така че, нали, ние и на нас жените ни е много лесно, когато трябва да станем някакъв страшно странен мъж. Не. Обаче ти наистина ли си бил на 16 години, когато си се явил на този формат? Наистина. Ага, на 17, ама на 16 бях. А сам ли го решили, някой те потикна? Ами потикнаха ме приятели. Те тогава се записваха, трябваше да пратиш имейл на шоуто и те ти звънят на първи кастинг, преди да те покажат пред слави, разбира се. И ще гине майтап и така в компании, деца, тинейджери, ми се обадиха тогава. Бяхме записали приятели и ми се обадиха да ходя на кастинг. Представям си колко си бил. Мен беше мечта за такова нещо, но нямах смелостта дори сам да се запиша на... Някак си се заявяваш. Обаче пък там вече, като излезеш пред него, си много отпуснат. Не ти личи, че си претеснен. Може би преди това си бил, но... Сценичната треска е това, преди да излезеш на сцената. Вече като излезеш на сцената, няма сценична треска. Вече трябва да си свършиш работата. Аз съм поне при мен е така. Винаги излезеш на сцената, приключвам.